Като администратор в системата, вие имате достъп до различните роли и може да се прехвърляте помежду им от менюто тук. Имате достъп до организатор на обучения, редактор на съдържание, инструктор, а дори възможност да бъдете и обучаем. Нека да прескочим през всяка една от тях, за да видим как се променят менютата и изгледа. Първо ще преминем през организатор обучения. Тук имате акцент върху информацията за състоянието по курсове, може да видите кои са започнати, кои са в прогрес, кои са завършени успешно или неуспешно, а също и тези, които не са започнати. Имате достъп до всичките статистики, успеваемост, имате своя инбокс с съобщения и достъп до различните тренери, така че да може да ръководите процеса на обучение максимално добре. Също така, менюто отстрани е по-опростено и някои от менютата вече липсват. Отивайки натам, редактор на съдържание, тук основното нещо е съставянето на курсовете и тяхното управление, така че статистиките не са присъстващи и най-вече е важно да може да имате достъп до Authoring Tool. Като инструктор, отново нещата са доста по-опростени. Може да обслужвате вашите курсове и да получавате отчети и статистика за успеваемостта и посещаемостта на вашите обучения от курсисти или тези хора, които учите. Съответно, последния вариант като обучаем, тук имате вашите курсове, в които сте записани и тяхното състояние, кой е вашият пряк ръководител и менеджер, административният контакт, календар с събития и различни други секции в менюта, като резултати, сертификати, въпроси за курсовете и съобщения.